това видео ще видите как да настроите датата и часа на Casio G-Shock JBA800. Този часовник разполага с 5 бутона, като са разположени последния начин: бутон A, бутон B, бутон C, бутон D и бутон L. С бутон L може да светнем осветлението на часовника. С бутони B и D нагласяме часа, датата и всичко, което ще трябва да избираме по време на настройките. С бутон C ще потвърждаваме и ще преминаваме към следващото меню, а с бутон A ще започнем и ще завършим настройките. Задържаме бутон A продължително, докато не започнат да се движат стрелките. Натискаме веднъж бутон C, преминаваме на секундите, както виждате те мигат. С бутон D ги нулираме, след това преминаваме към часа. Отново с бутон B и D избираме надолу и нагоре часа, който искаме да свирим. Натискаме отново бутон C, преминаваме на минутите. След като сме избрали минутите, натискаме отново бутон C. Тук, както виждате отдолу, премига индикацията 12 или 24 часова да бъде режима. С бутон D сменяме режима. Оставяме го на 24 часов режим. Отново натискаме бутон C. Нагласяме годината. Съответно с бутон B и D настройваме надолу и нагоре. С бутон C потвърждаваме годината. Избираме месеца, който искаме да настроим отново с двата бутона. След като сме го избрали, натискаме отново бутон C, преминаваме на деня. Така. И отново натискаме бутон C, за да потвърдим. Тук часовника ни пита дали искаме да има звук или не, съответно може да го изключим или да го включим. Много видеа не питате как да включим и изключим звука на всеки час. Тук може да го направите. Така, с бутон C продължаваме. LT означава за колко секунди да продължава осветлението след като го натиснете. За 1 секунда или за 3 секунди. Потвърждаваме отново с бутон C и накрая натискаме бутон A и както виждате часовникът започва да се сверява. Вече може да си го сложите на ръката и да продължите да му се радвате. За още такива видеа посетете нашия TikTok профил.